Здравейте и добре дошли в днешния Грим урок. Днес ще си говорим за спирали. И то за моите най-любими спирали. Кои са те? Останете в следващите минутки, за да разберете съвсем набързо и съвсем накратко. Преди да ви покажа любимите си спирали, най-вероятно ще чудите кое е хубавото ни от червило, с което съм на устните си. То е едно изключително любимо. Ето това, червилото е на Изадора и е страхотно от серията Lip Desire. Това са едни скулптуриращи червила, като моето е в номер 29, Свят Ребел Нюд и е страхотно, наистина стои феноменално на устните, но днес няма да си говорим за червилото. На червилата ще посветя няколко отделни грим урока. Днес смятам да ви покажа 4 от моите най-любими спирали на Изадора. Истината е, че откакто открих тези спирали, аз почти не използвам други спирали, от време на време тествам някоя нова, но имам няколко горе неотваряни, които седят и си чакат на други брандове, но наистина спиралите на Изадора за мен са изключително качествени и си струват парите на 100%. Тук са 4 от спиралите, които може би аз най-много харесвам. Една от любимите ми беше може би една от първите спирали на Изадора, които съм пробвала. Това е спиралата Stretch Lash Mascara. Тя изглежда ето така. Така, по този начин. И при нея това, което е интересното, е въртящата се четка. Четката е силиконова, която когато стане ето така късичка, е за обем. А когато завъртите долната част на дръжката, четката става по-дълга и е за дължина. След такива силиконови бодлички, всъщност на мен силиконовите четки никога не са ми били любими, но тази спирала коренно обърна представите ми и промени за това колко удобна може да бъде една силиконова четка. Отделно, що се касае до долния ред мигли, наистина това е много удобно. Тази спирала вече е почти празна, трябва да си взема нова, защото наистина я използвах много и страшно много ми харесва. Отлични са впечатленията ми от тази спирала. Следващата спирала, с която се сблъсках на Изадора, беше спиралата Big Bold Extreme, ето тази, която от всички спирали, които са тук, са за обем. Аз търся точно такива спирали, нямам нужда от дължина, миглите ми са достатъчно дълги, но никога не отказвам да пробвам някоя нова спирала за обем. Тази спирала вече е с четка, която аз много обичам и много предпочитам. И все пак тази четка е много, ама много обемна. Имайте предвид, че това е една доста обемна, пухкава четка, което в никакъв случай не означава, че тя не е удобна, напротив, много е удобна. И обемът, който прави тази спирала, е наистина забележителен. Big Bold се казва тя, Extreme, която наистина е много обемна. Така че ако сте фенове на този тип пухкави четки, ето тази спирала е за вас. Обемът, който ще направи смиглите ви, е страхотен, а постоянно получавам комплименти за спиралата си, постоянно във видеята ми пишете коментари коя е спиралата, каква е, че е толкова хубава. И това са другите две спирали, които страшно много харесвам. Grand Volume Lash Curler, тази е за извиване, и Lash Styler, която е за обем. Ето така изглеждат четките, на тази е извита, докато на тази е права, но днес с вас ще тестваме тази спирала, за да ви покажа нагледно какво прави тя с моите мигли. Всъщност резултатите сами говорят за себе си, не е важно какво обещава една спирала, какво прави тя на практика, сами виждате какво се случва, когато нанесах тази спирала Grand Volume Lash Styler, тази може би една от най-любимите ми спирала, която използвам абсолютно всеки ден. Виждате за какъв обем става въпрос, колко хубаво разделя тя миглите, не ги слепва, не ги спластява, изключително дълготрайна е, не се рони и е супер интензивно черна, точно такава каквато обичам. Спиралата Grand Volume Lash Styler е много моя любима, както между впрочем и всички спирали на Изадора. Надявам се, че днешният грим урок ви е бил интересен. Видяхте съвсем набързо и съвсем накратко какво правят тези вълшебни спирали. Надявам се, че ви е било интересно и полезно. До скоро и до следващият грим урок. Чао!